Здравейте, скъпи телевизионни приятели! По случай началото на Великденските пости, днес ще ви предложим няколко постни рецепти. Те ще бъдат от различни селища на България и се надявам, че ще ви помогнат по-лесно да направите менюто си през този период. Постите започват с сирни заговезни. Този празник се отбелязва 49 дни или 7 седмици преди Великден, винаги в неделя. Тази година се пада на 18 февруари. Сега следва да поставя и музикалното начало на днешната ни среща, след което започваме с готвенето. Време за размисъл, за осмислене на живота, преоценка на свършеното. Време да се покае човек за лошите си постъпки, да потърси нов път към възвишеното и към себе си. Те в никакъв случай не са само механично лишаване от определен вид храна и напитки. Сега е време да видите първата постна рецепта за днес. Аз съм Атанаска Петрова. Днеска ще ви покажа как се правят сърмички, постни сърмички. Взема се две връзки зелен лук, запържва се и ореза, запържва се и се посварява малко, след това се слага копърче, слага се и стафитки за разнообразие. След това, като се посвари малко с водичката, вече съм го приготвила, се завиват сърмичките. Сърмичките се завиват, по-мъничко се слагат от лъжичката, зависи от стенцето как ще са, и се завиват така, подреждат се в тенджерката, обръща се листа с опакото навътре, за да бъдат по-красивички. Трябва ли някаква предварителна подготовка на лозовите листа? Да, трябва да се попарят в солена водичка
Ако са пресни, а пък за зимата се приготвят по същия начин, само че се опаковат по детски и се слагат в буркан. И като се сложат в буркана, я да кажем как в трябва да се... В буркана пак се слага малко, много е важно за тях да има копър. Слага се копър, затварят се и се варят до овиране. А пък когато са пресни, само се попарват в солена вода и се нареждат. Оризът вече е приготвен, т.е. полуготов е. Като се завият сърмичките и се сложат, колко водичка се долива? Доливат се, като се нарезат в тенджерката, слага се една чиника отгоре да ги подпира и се залива догоре до тенджерката. Може да се сложи малко масълце и малко солчица, защото той има вътре солчица, но пак малко трябва да сложи солчица и се оставя да ври поне 45 минути на тих огън. И след като се сварят, се смъкват да могат да... И даже може да се позагънат малко, да могат да станат по-пухкави такива, да си поеми ориза водичката. Казваме, че за сирни заговезни се приготвя това постно ястие. Да, то е като предястие. Много носи и за ракицата. Да се сложат почва. А освен лозови сърмички... Какво лозови сърми? Той зелевичер. Зелевите се правят по същия начин, само че с месцета, сланинка трябва да има вътре и се завиват по същия начин и се върят. Могат да се опекат, могат и в медвежи да се сложат. До коледата. За кои други празници приготвяте постните сърми? И за другите постни празници, които имат великденските, зимните, преди Нова година за Коледа. Вече са готови сърмичките, да кажем колко време са. 40 минути са варени, сервират се с кисело млеко, могат само така да се сервират, може и да се направи бешамел, сос, но са предимно така са. Благодарим за представената рецепта. Сега е време зрителите да си запишат съставките за тези вкусни сърмички. Веднага след това следва песен на група Ятрус. Постни лозови сърми. Необходими продукти. Зелен лук, 2 връзки. Ориз, 2 чайни чаши. Стафиди, 100 грама. Олио, 100 мл. Копър, сол, черен пипер на вкус. Мила се, горя зелена, вила е развела, Oh my.
във всичко, така и в постенето съществуват определени правила. Църквата набляга на това, че в основата на поста е борбата с греха чрез въздържане от храна. Всеки трябва да прецени своите сили, своята подготовка и готовност да пости с правилата за спазване на постите. Необходимо е постенето да започва постепенно. Желаещите да постят трябва да се посъветват с опитен духовник, да му разкажат за духовното и физическото си състояние и да го помолят да благослови поста. И отново акцент върху това. Болните задължително трябва да се посъветват с лекар. Бременните жени трябва да се отнасят много внимателно към постенето. На децата се разрешава облегчен режим. Загубява се след дълги пости в празничните дни, след литургията, което също трябва да става постепенно. И още нещо изключително важно. Пост телесен без пост духовен не допринася за спасението на душата. Истинският пост е свързан с молитва, покаяние, въздържане от страсти и пороци. Без молитва и покаяние постът се превръща само в една диета. Ето още една постна рецепта от фонда на фолклорна трапеза. Нека да се представите. Йорданка Копчева съм и аз като другите съм състав да градските песни самочи и съм да приготвя тази манджа, която много е лесна и от едно време се е готвила без масло, само с зелевата чорба и прас. Сега да постъпим да... Постно? Да. Да, по принцип приготвям и аз типични за карасини, то в това време, когато са липсвали и олиото като храна, и ориза като продукт, много, които използвам в съвременната кухня. Обаче тогава, понеже не е имало толкова много продукти, и раките са били най-предпочитаното ястие, като второ ястие, от всяко семейство. Сезон? Сезон зимата, когато вече армията е готова. Армията Обязателно трябва да има зелева чорба. Армията е зелевата чорба. И прас. Така, нека да видим какви продукти ще използвате. Ами първо заваряваме зелевата чорба, като заври, поставяме пръс и много прасно. Малко. По желание, колко зависи в тенджерката, нали, колко са хората в къщи. Да. Пристъпваме към подготовката на прас. Отглеждате ли прас лук по градините си? Да. А как го съхранявате зимата? Кой във? На букетчета, така на снопчета, вреваме ги с малко пръщица и те си съдат свежи. Колко могат да престоят така? До пролетта може. Сега са още свежички. И тя не мръзне прасата, но седи като сме за пръстили така с пръщица и седи свежа. Не вехне. Ама и не са мръзни. Капризна култура ли или лесно се гледа? Лесно се гледа. Такава големина трябва да са парчета? Да. Да. За супа обикновено се правят малки парчета. Било то месо, каквото и да било, по-древни парчета. Бърза манджа, защото бързо увира и зелевата чорба и прасата много бързо се умеква във вода. И здравословни продукти. Да. Всичко казах, че е здравословно в миналото. И домашно. Не е имало толкова турови, които се използват като изкуствени за прибавянето при отглеждането на културите. И културата е екологично чиста, както и казвам сега. Какъв е бил поминъка в селото на времето? Земеделие само. Основно земеделие. Те казаха и предишните, че зимата хората се почиват, ядат баници, колят прасетата, готвят се каквото имат желание да ядат, угаждат се, така да се каже, но лятото от ранна сутрин до късна вечер са на полето. Да копаят, да жънат, да правят ръкойки. Е, сега комбайните... Днешно време с какво се занимавате тук? Днешно време, като че ли няма вече с какво да се занимаваме, особено жените, освен в личните стопанства, в градините, където отглеждаме домати, чушки, праса
и всички други зеленчуци, които могат да се съберат в стопанство, което е дворът, където живеем, в къщата, около къщата, дворното място. Доколкото разбирам, в Карайсен имате и традиции по отношение на лозарството и винопроизводството, така ли е и сега? Имахме традиции, имахме и лозя, имахме и много хубави вина, и много хубаво грозди, и българ, и димят, и памит, много хубави стари сортови, които са и десертни, и винени, но след вече промените всичко се унищожи и ако имаш, има много малко, тук там е декар 2, максимум 10 декара да има сега в Карайсен, просто не съм се интересувала, но не зная колко е най-голямата площ, която е заета от лузя, но не съм много. Продължаваме с приготвянето на чорбата, следва поставянето на лука. Това количество лук достатъчно ли? Още малко. Още малко. Още малко. Добавяме и останалото количество лук. Още един спрек. Ще подбъркаме с брашенци и манчата ще бъде готова. То нищо няма особено в тая манча. Бързо ли се сварява лука? Иска ли дълга кулинарна обработка? Не, 15-20 минути. То е живо растението, дето се казва, и бързо ври. Не е месо, което за, има дълга трайност за варенето. Това бързо, да. Бавно е, сега ще стане. Изминаха 15-20 минути, сега какво следва? Вече пръзът е готов, сега ще поставим сухите чушки. След като поврят още малко чушките, ще подбъркваме с брашенце и да поставяте чушките. Малко, да. Сега ще поставим. Като количество колко? Ами, това зависи от самото количество. Когато е по-малка тенжерката и вътре стойността, сложим малко, а като е... Ще сложим 5-6. Те не се режат, а не, слагат не, се цели. Да. Да. За тази тенжерка и количеството са достатъчните 6 чушчици. Те трябва само да омекнат. Малко, те бързо и те омекват. Ще омекнат, че подбъркаме след това с бършенци. И то като побъкни, и манчата е готова. Станаха ли чушките тази година? Аби, може да се каже, всичко стана. Макар се притеснявахме от дъждове, от това, от онова, ама и домати са набра, чушки станаха, зели стана, всичко. На двора, когато бяхме сложили, стана. Стигнахме до момента с брашното. Сега. Ще сложим и ще го размием и ще го сипиме. Колко лъжици? 2 лъжички. Отново с такава чорба. Зелевата чорба. От кого е знаете тази рецепта? Може да се каже, че не е от баба, ама от пак застигнах и прабаба, тя най-вече ни показа тази рецепта за манджичката. Харесват ли я младите? Ами да ти кажа, между както сме свикнали всички вкъщи, един път за зимно време може да я предложим, ще едат. И си ядем и вкъщи, не сме капризни. Традицията се пази. Па, може да се каже, да. Готово ли е брашното? Готово.
посипваме го вътре. Понеже силно ври, бавно сипвате брашната. Да. Сега трябва да се сгъсти. Да. И то почна да се позгъстява и малко да покъкате и манчета ще стане готова. Готова ли е нашата гозба? Вече е готова. Щом е омекнала вече прас лука, брашното е вряло, манчата е готова. Можем да я махнем от котлона и да направим една порция, за да видят зрителите как изглежда. Правя си с чубрица. Чубрицата се слага, когато се махне от котлона. Да, да. Защо? За вкус и приятен външен вид. Да. Така може да сипете в тази чиния. Порцията включва една чушка. Да. И останалото от лук. С какво върви? С какво се консумира? Ами, ако кажем, че трябва да се пият тежки вина, не може, но за ракица може. И за добра компания. Да, добра компания, когато има добро настроение, върви всичко тогава. Но по принцип, понеже липсват тежките меса, за червеното тежко вино и други тип по-тежки вина, не за предпочитане, понеже има и армея, тя отделя киселини, обикновено като се смеси с виното, някои имат болни стомаси и не могат да пият така. Благодаря ви. Живи и здрави да бъдете. Благодаря ми. Да. И ни. И ви да бъдете живи и здрави, за да ни посещавате по-често. Раки, необходими продукти. Сухи червени чушки, 5-6 броя. Брашно, 1-2 супени лъжици. Зелева чорба, 2 литра. Праслук, от 1 до 3 броя, по желание. Чубрица на вкус.
Великденският пост вече започна. Той е най-строг и най-продължителен. Започва 7 седмици преди Великден. Нарича се Четиридесетница, защото продължава 40 дни. Към него се причислява и седмицата на Христовите страдания, в които се припомнят последните събития от земния живот на Исус Христос. Заради неговите страдания тя се нарича Страстна седмица, т.е. седмица на страданията. Великият пост е установен, за да могат в неговия период християните да се покаят и очистят душите и телата си и по такъв начин да се приготвят достойно за посрещане на най-великия християнски празник – Възнесение Христово. През целия пост риба се разрешава два пъти – на благовещение и на връбница. След неделя месопусна се преустановява яденето на месо, а след неделя сиропусна и на мляко, млечни продукти и риба. Като цяло, постът е изключително строг. На самия разпет и петък, ако здравето позволява, не се яде нищо, не се пие и вода. А сега, хайде пак на постно! Нито една българска трапеза не минава без традиционното българско ястие боб. Как го приготви в Ценово, ще ни разкаже и покаже Леля Маргарита. Здравей! Здравейте! Ами, боба най-българското ядене. Няма къща без боб. Всеки обича боб. От малки до големи. Това е стара култура от древни времена. Хубаво ястие става от боба. Как го приготвяте в Ценово? Най-вкусен боба става в гарни. Гарнето е стара посуда, направена от пръс, от глина изпечена. Важното е за гарнето, ако има гореща вода, ако е топло гарнето, се слага топла вода. Ако е студено, се слага студена вода. А двете не могат да се смесват. То е като стъклото. Много лесно се пука. Но става много вкусен боба. Първо, боба се накисва, всеки знае, от вечер. Накисва се, сутринта се слага да се завари. Ето аз съм го сипала тук вече, да заври и ето почва да завира. Не се бърка, нищо не се прави, само така. Просто да заври. И тая вода, която заври първата, тя е твърда вода. Съдържа много варовик, казано така по-нашему. И ако не се смени водата, после боли корема. Като заври, сменяме водата. Студена или топла сипваме втория? Студена. Веднага в студена вода. И ако ще го сложим и в гарнето, водата трябва да е там студена. Нали? И сега ще чакаме да заври. На котлон ли го правим? Защото някои го правят и във форма. Печка го правя. На печка го правя отгоре. Тя си е плочата дебела и си ври. Важното е за боба да ври бавно. 2-3 часа. Да къкри. Не да ври силно. Да къкри. Става много мек. Кожицата се пука. И вътре става като крем боба. Нали? Хубаво. Какви продукти други си приготвила, които ще ги сложиш в боба? Нека да кажем. Сега, като сменим водата, сипвам го в гарнето и слагам лук, морковчета, чушка и подправките. И най-напред се слага сол, но като поври малко, не веднага, малко да поври, защото солта може да стегне зърнцата и по-трудно да ври. И така се слага. И накрая подправките се слагат. Какви подправки? Най-важното за боба е юзум. Най-важната подправка за нас, за мен. И вече магданоз се слага, някои слагат и дивисил, някои слагат босилек, кой каквото обича.
да кажем за зрителите, че в гърнето имаше топла вода. Да. Ами предварително затоплено гърнето, налята е топла вода и сега сипахме боба вътре. И се слага на огъня, на печката, където и да е. Дори на нивата се вари боб, ако ви интересува. Там събереме малко съчките наоколо, където има. Слагаме гърнето, да ври, няма да сменяме водата, защото на нивата се носи малко вода в бакела. Смятам да сложим продуктите. И, да. Колко лук сме нарязали? Една глава. Една глава лук. Ето сълчицата. И чушката. Това е олио? Да. Малко олио се слага. Една лъжичка. И това е. Оставяме да си ври. Да, чакаме да си ври, да си къкри, свободно, спокойно. Когато стане готов, когато стане готов, прави ли му се за пръшка? Зависи от желанието на домакинята. Някои обичат бял боб. В гарнето поначало бял боб се прави. Не му се слага за пръшки, само така лук, ако може и на две глави, защото лука дава много сладък вкус на боба. И на всяко ядене. Повечко лук, по-вкусно ядене става. И накрая вече се слага юзама и червена чушка за апетит. Трябва да е лютичка, да напарва като се еде. Така, българина така е свикнал малко да му налютява. Не много, малко. И да му е сладко. Сега ще изчакаме за финалните штрихи готвене. Да. Боба вече е готов, слагаме подправки. Да. Юзум, мирдия. Това съм приготвила. Веднага ли махаме гарнето от котлона, след като сме сложили подправките? Малко така, малко да клокни, дето каза, да се вкуси, да поеми аромата на подправките. Бяхме търпеливи, изчакахме и боба вече е готов. Нека да видим как изглежда и да сипем. Наистина ухае от... Да, да. Изглежда добре сварен. Да, да. Ароматен. И чушчица за вкус. Ето, знаеш, и двете ще сложим. Ето. Благодарим ти много за многото информация, която ни даде, не само за тази рецепта, стара българска, а да, и за традициите, които са тук в Ценово. Какво би пожелала на нашите зрители? Всички да са живи здрави. Да бъдат богати със здраве. Здравето е най-голямото богатство на човека. Да няма болести, да са щастливи, да има много усмивки, много щастие, радост за всички. Благодарим ти. Скъпи наши зрители, видяхте как се приготвя боб по-ценовски в гърне, а сега си запишете рецептата и опитайте вкъщи. Боб в гърне.
Необходими продукти: бял боб 500 грама, вода 1 литър, сол 1 супена лъжица, олио 2 супени лъжици, лук 1 глава, морков 1 брой, чушка 1 брой, магданоз, юзум. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Третото издание на фолклорната надпревара ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старопрестолния български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят. Отличилите се състави ще получат медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 14-то издание на фестивала ще се проведе от 15 до 25 юни 2018 година в Царево и Китен, България. Организаторите очакват за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство. Високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! Фолклорът – споделено познание,
минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем приятели чрез фолклора. До тук говорихме повече за Великия пост, но бих искала да изброя и останалите. Църквата е постановила спазването на 4 продължителни поста. Великият пост, наричан още Света Четиридесетница, Петров пост от първата неделя след Петдесетница до 29 юни, Богородичен пост от 1 до 14 август и Рождественски пост от 15 ноември до 24 декември. Освен това, за постни са определени всяка сряда и петък и дните 5 януари срещу Богоявление, 14 септември Кръстовден и 29 август отсичане главата на Свети Йоан Кръстител. По отношение на поста в сряда и петък, той се свързва с важни събития от земния живот на Господ Иисус Христос. Срядата по причина на съставения от юдеите съвет за предаването му, а петъка, понеже той е страдал заради нас. Сега предстои да видите последната постна рецепта за днес. Каква е точно рецептата и какво ще ни приготви сега, Леле Еленка? Аз ще ви приготвя една манджа, която е с приготвена от трошия. Първо, трошията трябва да бъде, ние си произвеждаме тук този сорт пепер, трябва да бъде козирог, му казваме ние, а козирога, защото е по-тънък, а пък иначе самата чушка е твърда. И когато се приготвим есента, то по-късния, така по-върхар за пеперенце, преди сланите го обираме, урязваме леко дръжките и по-рано го приготвим в малки такива каченца, сега по-в бидони, последно ни оставяме по-малко корива в 3 литрови буркани, но рецептата е задължително да се някога даже въросвахме във варена вода, слагат малко време чушките, да може да се втвърдят и когато се прави, се слага нали, вода, сол, за предпочитане морската сол, защото първо с много по-такива полезни компоненти и явно по-стяга. Задължително лозови листа, отгоре се върху, като се наредят чушките, отгоре се слага едно венче от лозови листа и пръчки. Вътре обаче слагаме дюлев лист, листа от вишна, те са все такива стипчеви, които стягат нали, чушките и става хруплива трошията. И от тази трошия вече ние приготвяме, даже имаше моменти, когато приваряваха вода, хората сега малко по сме по-побързите процедури, по-динамичен живота явно. И в такъв момент, когато имаме няколко дни събирани местни ястия и вече като си разотидат деца, гостите, ние за разтоварване си правим пържен пипер и ние му казваме пържена пипереница. Какви продукти са необходими за нея? За тази манджа задължително чушки, зелени, ни по принцип да кажа върхара е по-така някъде по-заразовели, нарязваме чушки, слагаме брашенце, изпържваме леко чушките, след това брашенцето, наливаме вода, сол, нали, слагаме, но много се примерваме в солта, защото трошията е солена и опитваме и тогава, ако се нуждае от допълнително сол, слагаме брашенце, червен пипер, наливаме водичка, чер пипер, и става пипер с едно сосче, което е много леко и много приятно. И така вече на котлона е приготвен и става бързо. И започнем. Да започнем сега чушките по-наедро, по-наситно, как се режат? По-насредно. Не на толкова едро, не на толкова дребно. По-насредно. Сега ще почна да режа вече, да видите как. Даже на очистваме е така от семенцето. Нали? Разрязваме чушката е така на две, защото иначе става само на търкалца. И вече е така, на по-умерени, на средно, нито на много дребни, нито на много едри. И след като
нарежем през това време, като остане малко, нали, слагам олиоце да се сгорищи и леко задушавам. Чак за пържене, не. Задушаваме и след това бръшенцето също леко, много лекичко да го задушим. Топла вода задължително, червен пипер, малко черно пиперче и става бързо. И става и вкусно. Става и вкусно, да. Става и вкусно и като, и като малки децата учихме ги, даже така като са на 7-8 месечни или вече на годинка деца, ние им топим хапки в това ядене и децата ядяха. С тези чушки, какво е хубаво да си сипем в чашките да си пием? С тези чушки още от начало можем да си сипим една чашка греена ракейка, която при нас се правим задължително с карамелизиран захар, която и добива цвят малко на сегашните уиски и вкуса много хубав, много топъл. После можем и малко винце да си пием, ама сигурно ще сложим някакво допълнително мезе покрай това, покрай яденето. И защото мъжете пък по не могат да после ястия. И така, задължително, но и като трошийка е консумиране. И като трошия се консумира при нас, защото тя е вижте хруплива и хубава на вкус. Винаги и на времето винаги се е примервало в солта. Не се е слагало много сол, нали? И сега съвсем пък ще прецения, нали, като ще опитам като сложа чушките, дали ще се, но ако се нуждае от много малко сол. Сега, ще сложа вече олио. Ще сложа в тиганчето олио да се сгорещава. Слагам тиганчето вече на котлона. Се изгорещи. Ще продължа да режа чушки, докато се изгорещи. Пък и на времето свекърва ми имаше, бяха три итърви. И почти всеки ден, съпе събота неделя, се събират да предат. Един път у нас, един път, нали, у другите стринки ни. И като се заприказват, ако няма снахи, ни като се покрай тях, те казват. Свикърно ми казва, айде булка, отивай и приготви той. Обаче, ако нас не няма и те като се заприказват, за най-по най-бърз начин правят пиперена манджа, защото те като почнат да си приказват, да си предат, то става, огладняват, става време. И така, тъй, че затова тъс манджа много бърза. Вкусна и бърза. Сега ще сложа щипка сол. За да причупим малко вкуса на олиото, да не е някак десло, а после вече ще преценяваме дали имаме нужда от повече сол. Аромата на туршията е точно от времето и на моята баба. Точно от времето, да, на нашите баби. И ние сме захранени като деца с тези манджи. И зато и постарахме се и нашите внуци и деца да бъдат, защото модерният век предлага много неща, но, както казах и преди малко, нека да запазим българското. Вкуса, традициите, всичко, което е възможно. Абсолютно всичко. Всичко друго съвременно могат да го получат от... Сега вече има много средства за масова информация, но бабите и ние сме едно от тези средства, които трябва да предадем на децата си. Тези традиции, тези манджи, всичко, което е възможно. Всичко, което е възможно. Аз ви казах, ние като се събираме на празници, слагаме например на бъдни вечер, ами ние слагаме едно сито. Слагаме вътре слама. Слагаме
децата да минат да коткодякат, които са малките. Просто тези неща никъде ги знаят. Те са красиви неща. И са от нашата българщина. Каквото и да стане, българин е оцелял през вековете при такива обстоятелства, така че ние за нас пък е да ни съхраним за децата си и за внуците си. Така че добре, според мен трябва да... Нека и те да си готвят такива манджи. Нека да през тъй време... Аз имам деца, имам две деца, имам внуци, имам правнуци. Така че, когато съберем, сме голямо семейство. И бих казала, че често се събираме. Често се събираме, макар че са... Децата ми са тук, в Бяла са, но единия ми внук във Варна, внучката ми в Русе. Но за празници, даже сега имам малък правнук на 8 месеца и правнучката ми тя на 5 години. И всички са тук и всички ги потопяваме в атмосферата на Стърмен. Няма само да живеят на модерно. Мисля, че трябва да живеят както и ние сме живяли. Ето, ние живяхме и оцеляхме. И сме издържливо поколение, мисля. Сега ще сложа брашно. Няма пропорция. Просто слагаме малко брашенце, 2-3 лъжици да се изпържи и то леко да се позадуши с чушките. Гледаме да не стане, защото може да стане на топчета. Това леко разтилам. Като се сложи повече брашенце, трябва повече вода и повече сос ще става. Сега ще сложа червен пипер на пиперената манджа. Малко червено пиперче, да може да стане сосчето леко червено. Леко ще го запържа пиперчето, то ще се позадуши само. И след това слагам топлата вода. И оставяме да покакри ястието, малко черно пиперче и ястието ще бъде готово. Някъде около 10-на, до няма 15 минутки и да се сгъсти само сосчето и това яден ще бъде готово. Сега ще сложа водичка няколко черпака, ще преценим, няма мярка или доза определен. Просто, даже когато ни учиха на времето, свикърва ми казваше тъй. Окото ти трябва да мери. Така че, надяваме се за толкова години да сме свикнали вече на око да мерим. Сега ще разбъркам да видя колко трябва ли още малко. Да, още малко водичка трябва. Още малко. Сега слагам още един черпак и спираме с водата. Слагаме да може да клокни. Яденето. Сега ще малко като клопни ще сложа черно пиперче и ще опитам сега преди да сложа това дали е солено на вкус. Ако трябва малко солица да добавя, това ще бъде. Слагаме малко черно пиперче. Пиперчето достатъчно е. Това е достатъчно. Само слагаме за секунда малко, за няма за минутка да клокни и сме готови. Ястието е готово. Бързо, надяваме се, лесно и вкусно да е. И го сервираме. И даже най-вече с припечени филийки. Това е ясно с припечени филийки, защото да може да се потопи и е вкус. Ясието е готово. Снемаме го от котлона и сипваме малко да изтине. И готово за консумация. Благодарим много за тази икономична и бърза рецепта. Аз съм уверена, че нашите зрители са гледали с интерес и сега ще си запишат и съставките. Благодарим ти. Аз също благодаря и надявам се, че фолклорна трапеза ще стане популярна и много хора ще се възползват от нашите рецепти. Аз благодаря. Пиперена манджа. Необходими продукти. Чушки от туршия 7-8 броя. Брашно 2-3 супени лъжици. Олио 50 мл, сол, черен пипер и червен пипер на вкус.
Време е да приключваме за днес, приятели. След толкова постни рецепти и след толкова много информация за постите, довиждане до следващата седмица.